Добър ден! Днес имаме удоволствието от King България да ви представим автомобил Mercedes C280 с двигател 3000 кубика, с мощност 230 конски сили, произведен 2006 година, с монтиран газов инжекцион King 6 цилиндъра ОБД. Изпарителя, който монтирахме, е Magic с мощност до 450 конски сили, много мощен. Дюзите са Valtec 30, монтирани под компютъра на автомобила и става много красиво и практично. Филтрите са на лесно за смяна място и е лесна тяхната по-нататъчна поддръжка. Системата има OBD, има функция за автоматично корекция на горивото, в зависимост колко гориво изиска автомобила, повече или по-малко, и същевременно има и система за изчистване на чек лампата, ако случайно светне. Копченцето е монтирано в купето на автомобила на удобно за виждане място с показания на нивото на него. Зарядното е монтирано в капачката на резервара и с адаптера става лесно зареждането на самата газ. Бутилката по избор на клиента е на място на резервната гума с общ обем 54 литра. Чисто събира 44 литра газ. С тях автомобила минава приблизително около 380 км, което е много добър разход за този автомобил, все пак е 6 цилиндъра. Цената на системата е 1750 лева и се изплаща приблизително за 12 000 км. Автомобилната газова уредба е монтирана в King България, село Ведраре.